света на кетча най-важното по принцип са световните шампиони. Но не трябва да забравяме, разбира се, и тези, които държат интерконтиненталната и американската титла. Като наречем сега в момента Гюнтер, който е интерконтинентален шампион повече от 1000 дни, и разбира се американския шампион Логан Пол. Днес в това видео ще говорим кой трябва да детронира интерконтиненталния шампион Гюнтер за интерконтиненталната титла. Така че останете с мен. И така, както казах, в това видео започваме да говорим за детронацията на Гюнтер. Гюнтер е шампион от повече от 700 дни. И да, наистина в момента той държи юздите на първична сила и бих казал, че той е топ шампионът на WWE, а не Сет Ролинс. Сега, някои би казали, че трябва да е Сет Ролинс, защото той е World Heavyweight Champion, но истината е, че Гюнтер държи юздите и в момента Гюнтер е едно от най-интересните неща. Хората се питат, кой ще детронира Роман Рейнс? Има и такива, които ще питат, кой ще детронира Гюнтер? Гюнтер е шампион на UK, NXT UK, бившото NXT UK. Още тогава, когато гледах Уолтер, бившият Уолтер, си казах, че Уолтер е наистина специален кетчист, който ще направи много в този бизнес и също така притежава олдскул харизма. Да кажем, че Гюнтер е от старото поколение кетчисти, които им пука за това как се представят на ринга и да представят кетча като нещо наистина важно, като спорт. Още в NXT Гюнтер казваше, че най-важното при него е да накара всички да респектуват този спорт. Така че сега ще разгледаме кои са достойни да бият Гюнтер. Така, Гюнтер е имал около 19 матча, може би, даже и повече, за интерконтиненталната титла, като е взел титлата от интерконтиненталния шампион на Рикоше, бивши интерконтинентален шампион Рикоше, през 2022 година, т.е. преди около 2 години. Така че вече скоро ще станат 2 години, откакто Гюнтер е интерконтинентален шампион. Въпросът е, кой ще детронира Гюнтер, защото, както казах, Гюнтер е специален талант и трябва да влезе задължително в картинката за главната. Едно предложението ми е по принцип Чад Гейбъл. Чад Гейбъл вече имал няколко мача с Гюнтер и се е доказал, че е страхотен на ринга. Абсолютно показа, че хората им пука за него и като цяло си промениха представата, че Чад Гейбъл може да бъде нещо повече от мидкарда. Както казах, в момента интерконтиненталната титла, която Гюнтер държи, е дори по-важна от световната титла, която Сет Ролинс държи, World Heavyweight Title, титлата в тежка категория. Дори бих казал, че интерконтиненталната титла в момента е по-престижна дори от тази на Роман Рейнс. Разбира се, все още Роман Рейнс е най-важният шампион и най-важно е Коди да го детронира. Както казах, Гейбъл е един от опонентите на Гюнтер, който би бил доста добър вариант да го детронира, тъй като нямахме завършек на тази история. И като цяло Чад Гейбъл не прави абсолютно нищо важно с неговия стейбъл Alpha Academy, освен че, нали, не знам, помага на Отис, предполагам, на Максин Дюпри. Като цяло този стейбъл е пълен джок и според мен, поне от всичкото това, Чад Гейбъл трябваше да вземе интерконтиненталната титла. Казвам го, защото в момента, в който Гюнтер бива победен, той трябва да бъде към мейн евента, в смисъл да бъде вкаран в мейн евента. За главното вече споменах, Гюнтер е наистина специален талант. Гейбъл е вариант, като цяло имат добър сторителинг, добри мачове и който не ги гледа, може да ги гледа. Реално при Гюнтер се разказва арката на underdogът, който може да победи така топ шампионът. Така че Чад Гейбъл е един от вариант. Друг вариант, по принцип, е Илия Драгонов. Който не знае кой е Илия Драгонов, значи въобще не сте гледали NXT UK. В момента Илия Драгонов е шампион на новото NXT 2.0, което така и не гледам. Мисля, че никой не гледа. Илия Драгонов е човекът, който победи Уолтер за NXT UK титлата. Правилно беше връжата между Илия Драгонов и Уолтер и като цяло там пък беше интересно кой ще победи Уолтер. Тук имаме същата интересна история, кой ще победи Гюнтер за интерконтиненталната титла. Илия Драгонов е победил Гюнтер, карал да се предаде. Така че Илия Драгонов наистина е голям претендент за това, но факт е, че той в момента е в NXT. Илия Драгонов е от Москва, говори добре английски и бих казал, че може да се справя като топ шампион. Обаче въпросът е дали Илия Драгонов ще бъде вкаран вична сила в мейн ростера или няма да бъде. Първи вариант, който бих казал, това е Шеймъс. Защо казвам Шеймъс? Шеймъс и Гюнтер имаха около 3 матча и като цяло тяхната връжда беше интересна, като изключим това с Бронинг Бру, но наистина беше доста интересно как сглобиха сторителинг между тези двамата. Шеймъс никога не е печелил интерконтиненталната титла. Защо Шеймъс? Той не е печелил никога интерконтиненталната. До цяло Шеймъс
е човекът, който никога не е печелил интерконтиненталната титла. Печелил е всяка една титла, без Universal титлата, разбира се, която вече, между другото, вече е WWE Championship. Шеймъс има проблем с това да подпише нов договор в момента, както знаем, както и Дрю Макинтайр. Но това е друг въпрос. Много видео ще говоря за Дрю Макинтайр и за неговия образ. Шеймъс има някакъв проблем с това да подпише в момента договор, така че мисля, че това е добър вариант да остават Шеймъс в компанията. Аз не искам Шеймъс да ходи фейдал, предполагам и вие. Ако Шеймъс бие Гюнтер на Catchmania 40 за интерконтиненталната титла, ще бъде една доста добре разказана история, доста добър завършек на тази история, че най-после Шеймъс става интерконтинентален шампион и постига мечта. Друг вариант, който така ми се върти в главата. Бих казал Джон Сина. Защо Джон? Защото всички искат да видят как Джон Сина става Гранд Слем шампион. Той никога не е печелил интерконтиненталната титла, също както Шеймъс. Така че и на Шеймъс, и на Джон Сина им трябва интерконтиненталната титла, за да бъдат Гранд Слем шампиони. Джон Сина реши да се бие с Гюнтер. Какво бих видял? Въпросът е обаче, че Джон Сина го ползват по този начин, че той да издига младите таланти. Така че не мога да повярвам, че Джон Сина би победил Гюнтер в какъвто и да е шанс и каквато и да е била ситуация. Но да кажем, че Джон Сина наистина бие Гюнтер и това помогна на Гюнтер да влезе в мейн евент сцената, където според мен ще спечели титлата на Башин Берлин. World Heavyweight Title. Да бъде по-точно. Има хора, които искат Сет Ролинс да се бие с Гюнтер за интерконтинентално и да заложат двете титли на Catchmania поради сегмента, който имаха преди около седмица преди мелето. Просто обаче, защо да го правят? Защо да го правят? Кажете ми една причина да го правят. Нямаме нужда от дабл чемпион. Имаме нужда от двама шампиони. Да, Гюнтер ще бие Сет, ще остави интерконтиненталната титла. Все пак Гюнтер победи Сет Ролинс за World Heavyweight Title на Catchmania. Тук ще си взема договорите и ще кажа окей, добър е. Но според мен Гюнтер има някакъв проблем с това, още не е граден като изцялен образ. Добър е кетчис на ринга, страхотен кетчис на ринга, всички му се кефим. Според мен, мисля, че няма човек кетч фен, който да не се кефи на Гюнтер или Гюнтер. Да. Обаче той не трябва да бие Сет Ролинс по този начин. Абсолютно го казвам, той не трябва да бие Сет Ролинс по... Брон Брейкър! След дебюта на Брон Брейкър в кралското мале, преди това си казвах, Брон Брейкър е доста зелен. По принцип, Брон Брейкър не става за тази работа да бъде в мейн ростър, да бъде в главния ростър. Но след Royal Rumble определено си промених мнението и казвам, че Брон Брейкър има потенциала да бъде в мейн ростера и може би дори да тренира. Брон Брейкър и Гюнтер си има интеракции в NXT 2.0, когато Брон беше шампион и, както казах, не беше нещо особено. Но според това, което направиха с Брон Брейкър, въпреки че въпросът е, че Брон Брейкър може да отиде в SmackDown и не знам как ще го направят този матч между Гюнтер и Брон Брейкър, ако ще има такъв матч. Въпросът е обаче, Брон Брейкър трябва да спечели интерконтиненталната титла, също както LA Knight трябва да бие Логан Пол за американската титла. Брон Брейкър е достоен в момента, направи доста елиминации, дадоха му спотът на Брок Леснер, между другото това е редно да го уточним, защото Брок Леснер и Гюнтер щяха да се бият на Catchmania 40 първоначално, преди планът да се промени, знаете защо, предполагам, наясно сте. Може да направя някакъв клип за тази ситуация около Винс Макмен, но не мисля да го правя. Това беше моето видео. Брон Брейкър е номер 1 и мисля, че трябва той да бие. Харесайте видеото, коментирайте, абонирайте се и това е. До скоро!